Инцидентът е станал около 17.30 часа на 5 юни в хасковския квартал Бадема. Жената шофирала с несъобразена скорост, загубила контрол над колата и се ударила в близкия бетонен стълб. На мястото дошла полиция. След като са спряли 44-годишната водачка, е последвал тест с дрегер, който чел голямо количество алкохол в издишания въздуха, именно 4,7 промила. Жената е задържана, отведена е в МБАЛ Хасково за преглед, няма наранявания. По време на катастрофата кварталната улица е била пълна с деца, разказват свидетели, но отказват да застанат пред камера. Признават, че са оплашени и споделят, че жената е била видимо пияна и неадекватна. Това е висок промил алкохол, отказала е кръвна проба. В случая е образувано бързо производство. Материалите са предадени на районна прокуратура Хасково. Според медиците, измерените промили алкохол са рекордни. Над 3 промила може да настъпи летален изход на база на настъпващия мозъчен отток, който е. Това 4,7 е наистина постижение в кавички. Не можем дори да си го представим. През нас минават тези случаи с остри алкохолна интоксикация, но такова количество, такъв размер, нали? До сега не сме имали. Най-фрапиращият случай за доктор Николов е бил пациент с 3,50 промила алкохол, който бил консумирал 2 литра ракия за 12 часа. Как се отразява това на възприятията? Изчезват рефлекси, нарушава се зрение, независимо че я, даже и да е качествен алкохола, да няма метилов алкохол в него, нарушава се и зрението, нарушават се и рефлексите, кръвното спада. Съдебният лекар на Хасково, доктор Еленски, изчисли, че спрямо килограмите и възрастта й, 44-годишната жена трябва да е изпила над 400 мл концентрат или 2 литра и половина вино или 8 литра бира. Тестът и за наркотици е бил отрицателен.